Пламен Христов, честита победа. Откриваме втория дял от шампионата с хубава победа срещу отбор, от който загубихме на старта на този шампионат. Днес бяха много по-добри, ми се струва. Чисто волейболно, да, сме доста по-добри, обаче имаше едно напрежение в нашата игра и не можахме да покажем това, на което можем. Добрич, млад отбор, различен състав. Чисто волейболни стойности не мога да кажа нещо часа, но демонстрираха едно огромно желание за победа, което ви поздравявам. Във всички аспекти на играта ли днес се представихме така, както искаш? Не, аз казах, едно напрежение и в, как да кажа, което ни попречи в леките топки, непредизвиканите неща, както и нивото на нападателите, да дадем това, което са способни. Мисля, че ще дадем по-добре. В другите матчи ще дадем по-добре игра. Далеч по-добре. Но отборът изглежда много по-добре от първия полусезон. Със сигурност. Със сигурност изглежда по-добре. Ние сезон имахме проблеми. Сега всички са здрави, което е най-важното и трябва да ги запазим до края. Те първо предстои всичко и ще се решава. Благодаря ти. И аз благодаря.